YouTube, аз съм в Лекси Production, снимам от групата, вече дойде време да снимаме клип от камерата и малко раничко. Значи, днеска темата ще е за хейтерите, само да си взема нещо. Да, значи темата ще е за хейтери. Добре, значи, например, вие правите клип и аз съм хейтър. Влизам ви в канала и ви виждам клипа. Добре, почвам да го хейтвам. Но защо съм видял клипът и съм почнал да го хейтвам? Добре. Даже аз не мога да се израза. Значи, да си хейтера някакво супер гадното. Защото, нали, ти си качил клип с цел да го гледат други хора, но, нали, изведнъж излиза някакъв хейтър и почва да те обижда, да те храни, но при положение, че той дори не може, че той дори самият не може да постигне това нещо с камера и видео. Но все пак трябва да се постарае да се почне с обиди, за да го гледат и другите хора и те да почнат. Абе, направил едно хейтър да си е пълна идиотщина, но все пак трябва да хейтваш, нали? Това е целта. Добре, ако мислите, че хейтерите са едни от най-противните същества в YouTube, абе, навсякъде, да, напишете коментар. Според мен хейтерството е едно тъпо нещо. В смисъл, няма нищо яко в него. Все едно аз да кача един клип, в който имам 30 харесвания и някакъв тапак да ми даде един дизлайк. И какво е това? Само се изфука. Това е за хейтерите. Беше късо видео, но все пак ви казах моето мнение за хейтерите. Напишете в коментарите вашето мнение и благодаря, че гледахте този клип и очаквайте още клипчета. Чао!